Здравейте, приятели! Днес искам да поговоря малко за спининг въдиците. Тук съм ви приготвил някои от тъкъмчетата, които знам, че са много добри и лично аз съм ги тествал. Именно за това искам да ви ги покажа по-отблизо всяка една от тях. Започвам с най-малката, като ги изреда до най-голямата и ще кажа по няколко думи за всяка една от тях. Започвам с първата. Това е Seika Mimic. Размерът е 1,98. Както виждате, теста по примамки от 0 до 4 грама. Това е една въдичка, която е подходяща за риболов на пастърва, също така и за риболов на кефал. Въдичката е изработена от карбон, а дръжката е ева материал. Тук има камуфлажна ева. Както виждате, много красива въдица, подходяща както за начинаещи, така и за напреднали риболовци. Следващия модел, който искам да ви покажа, е FL Merle. Това е една въдичка, която лично на мен много ми харесва и ми е адски удобна. Както виждате, също отново много красив дизайн. Изработена е от карбон. Размерът отново е 1,98. Акцията е от 0,2 до 6 грама. Отново тази въдичка е подходяща както за пастърва, така и за риболов на кефал. Тя е малко по за мен спортен вариант, тъй като дръжката е по изчистена, по-готина за мен, с малка ева, за да може да имате по-добър кастинг, ако искате да заметнете на по-далечна дистанция. Това е затова е тази дръжка така направена. Идва в уникален велурен кълъв. Въдичката е изработена от карбон, висок клас, японски, както може да видите. Много е чувствителна, наистина. Давате, че е създадена специално за риболов на пастърви, но ви гарантирам, че за кефал е перфектен избор. Следващия модел, също много сентиментален за мен, защото аз съм ловил с него. Това е отново на марката FL, именно Blade. Това е въдичка с бърз строй, 1,98, 1 до 7 грама, перфектна за кефали. За пастърви също става, но тя се е предназначена специално за кефал, защото акцията е бърза и не е много подходяща за пастърва, поне според мен. Не, че не може да се ползва, но предназначението за мен е чисто за риболов на кефал в малки рекички. Отново въдичката е изработена от две секции, също така отново от качествен японски карбон. Както виждате, отново с ева на края за добър кастинг. Блейда е много добра въдица. Лично аз съм съчетавал с макара на FL Exsense, която е с карбонов корпус и пасва перфектно на въдицата. Гарантирам, навива добре влакното. Така че това е една много прилична въдичка за цена-качество. Следващата въдица, която съм подготвил, тя е така наречената универсалка, тъй като размерът е 2,20 и от 2 до 12 грама. Ако търсите нещо универсално, с което да ловите почти всички риби, това е вашата въдица. Защото от 2 до 12 грама диапазонът е доста голям. Тя е подходяща както за риболов на кефал, така и за костур също е много подходяща. Може да ловите и малки бели риби. Предполагам, че се справи и с малки щуки. Въпреки че не препоръчвам да се лови щука с тази въдица, тъй като строят и не е подходящ за риболов на щука, но е възможно и да извадите без проблеми.
Това са 4-те моделчета въдички, които са от нисък към среден ценови клас. Много добро качество спрямо цената. Ако ви харесват подобни видеа, ще се радвам да споделите и да пишете долу в коментарите. Това ще мотивира да ви правя нови такива видеа. За въдичките ще ви оставя линкове за всяка една от тях, за да си ги разгледате и прецените. Ако имате нужда от помощ, от съвет, въпроси, съм на разположение. Може да пишете където прецените, директно на сайта, както и в социалните мрежи. Чао сега от мен, банда, и Respect the Fish!